И здравейте хора, аз се казвам Иван, ние тук сме с моите братя Матио и този, който снима е моят дъж Иван. Днес ще се върваме в магазин, в китайския магазин, много силно. Част бърб, част 3! Ще се върваме много силно, така че ако сте от Америка или България, просто не забравяйте да коментирате това видео, да ни рейтните видео. Ако сте от Америка, don't forget to comment on this video. So go in the comments and rate our video, so don't forget to subscribe. И не забравяйте да се абонирате за канала и искаме да съберем поне 500, искаме 500 лайка сега. 500 лайка искаме, така че айде да започнем. Айде! Джейк Нисън. Живота са много готини. Ей, много са готини. О, имаш куби. Баландери. Почи до това. Сега е 37. Абе. Последно. Don't forget to comment on this video to rate our video. Не забравяйте. Айде сега. I'm not doing that just about this guy. Не става добро. Абе, аз моето гадже утре има в днете. Моето гадже? Да, знаеш какво става? Изправи това. Ето го. Ето го става гаджето ви. Ще ми трябва и това. Ето го става гаджето ви. Абе, я знам. Вале! Ми да. Не продължай. Не забравяйте да коментирате. Защото това май ще е лудо видео. Преди беше много лудо, а сега не знам. Тук сега бях малко нежен. Сега съм агресивен. Много си. А, негър. Бе, така да. Таска за днес е готов. Just a burp, част 3 е готов. Пак извинявай. Добре. Капибара. Ей, ю. Пакъл давай. Мяу, пакъл давай. Everybody will go food. Сега като урина. Мяу, пакъл давай. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Чакай, я го дай чакай, искам да пробвам. Чакай, дай го и така, дай го надолу. Лекичко. Why are we still here? Just to suffer. I shit my pants. I shit my pants. Fuck, I gotta go to take a shit.
защото няма да дойде брата, но трябва да изчакаме малко, Янче. То ние вече сме го направили. We already did it. Ще май по-добре колко е кола. Мисля, че колата май ще е по-добре. Гепи, what are you doing? Аз искам да That подам. I'm taking a shit. Аз искам и тук да подам от колко клетка. Май това беше, да. Да, не знам, чакай. Сега 42. Колко? 442. Как 42, бе? Ай, тръгвам. Край на видеото. Посмотри тренировка. Край на видеото. Пак ти казва на видеото, аз съм тренировка, бе. Ами, поне. 4,42. Да. Трябва на тренировка, брат. Не, трябва да се върнем. Добре, хора, това беше то. Слушайте, лайк и Чакай. subscribe. Да. Значи, и хора, това беше видеото. Не забравяйте да лайкнете и да се абонирате. Don't forget to like и subscribe. Искам да рекнете долу в коментарите. Ако е лошо, ще се опитаме да направим част 4. Ама този път с кола. Така че, чао. Чао.